Добър ден, уважаеми дами и господа, уважаеми зрители на телевизия Черно море. Вие сте с Европейска Варна на живо студиото на телевизия Черно море. Часът е 18, аз съм Тетяна Кисьова. Както знаят редовните зрители на телевизия Черно море, след снощният ефир, който приключи около 23 часа с жива връзка от районната избирателна комисия в Варна. Информирахме ви своевременно за всичко, което се случваше от към информация, данни, обобщаване. Така, за това днешното издание няма да започна с резултатите. Едва ли вече дори малките деца разбраха какви сте. Ще започна с една друга тема, а именно край на задръстванията в центъра на града. Изключително радостна новина за всички нас, които използваме основните булеварди, за да се придвижваме от вкъщи до работа ежедневно, и за тези от нас, на които работата ни е свързана с мобилност по улиците. Задръстванията в центъра на Варна свършиха с започването на активния туристически сезон. Това стана възможно с отварянето на новоремонтираната част на булевард Цар Освободител от Икономическия университет до улица Отец Паиси. Ремонтът на най-дългия булевард започна през февруари. Изцяло бе реновиран участъкът от Морската градина до кръстовището с улица Отец Паиси. Подменена бе ВИК мрежата, бордюрите, тротуарите и асфалтовата настилка. С реконструкцията бяха вложени над 2 милиона лева от общинският бюджет. Край на задръстванията по този булевард. Успех на работата по булевард 3 март. Там наистина кипи сериозна работа. Знаете, че маршрутите на тролея 88 е променен. Имаше известни проблеми с маршрута на тази линия. Дълго време хората не знаеха какво точно се случва, но сега са в очакване на развитие на работата по това трасе. Друго, което искам да ви кажа, е, че тази седмица има заседания на две комисии. Постоянна комисия архитектура, строителство, устройство, организация и развитие на територията на общината и населените места. Утре в 9:30 няма да ви чета дневният ред. Знаете, че обичайно го правя, но за да не губим днес време за това. Ако имате въпроси, предложения към тази комисия, знаете надлежният ред. Най-бързият и отчетлив начин е да си внесете предложението писменно в деловодството на община Варна, да получите изходящ номер задължително, за да може да следите какво се случва с вашата документация. Миналата седмица жители на район Владислав Варненчик подадоха сигнал до екипа на предаването, че едно от възловите кръстовища в този район, до един от търговските хипермаркети и до училище Патриарх Евтимий, ако не ме лъжи паметта, е изключително натоварено и опасно. Бил им даден устен отговор, че това кръстовище е било изключително сложно и затова не може да се постави светофар или повдигната неравност на пътя от типа легнал полицай. Хората са наистина притеснени, направили са подписки, няколко стотин души са се подписали. Така, надяват се за бързо съдействие. Подадохме сигнал до господин Тодор Иванов, заместник мет по обществения ред и сигурност в общината. Той отговори следното, тъй като това е проблем не само за този район, а и за други места в града. Дори 10 души да са се подписали, това вече е подписка. Не е необходимо стотици хора да се подписват, при положение, че проблемът е ясен. Още повече, когато става въпрос за опасно кръстовище до училище, изключително натовареност. Оттам минават няколко линии на автобусите. Оттам минава и целият интензивен трафик за район Владислав Варненчик.
Господин Тодор Иванов отговори, че е необходимо хората да си внесат подписката и сигнала в деловодството на общината и да напишат точно какво искат. Било пешеходен светофар, било повдигната пешеходна пътека, за да може този документ да бъде предвижен и включен в дневния ред на Комисията по безопасност за движението, на която той е председател и която заседава всяка последна сряда от месеца. В случая това означава, че в други ден въпросната комисия ще заседава. В общи линии това е реда за всички онези от вас, които живеят в близост до опасно кръстовище и са притеснени. Или най-малкото искат въпросът им да бъде обсъден с хората, които отговарят по тези въпроси в общината. Надявам се въпросните жители на района да са подали сигнала си в деловодството, какъвто ангажимент поеха, за да видим какво решение ще вземе Комисията по безопасност на движението, която трябва да го отнесе по надлежния ред напред, за да се отдели съответният бюджет, ако разбира се, се излезе с такова решение. В случая странно е, когато група граждани имат някакво недоволство, проблеми им бива даден устен отговор от някого, че това е опасно кръстовище, например, и че нещата няма да се получат, не бива това да ви демотивира и да ви отказва. Най-добрият вариант е да си подадете писменно сигнала в деловодството на общината, да получите изходящ номер, за да може вече да вървим по следите на съответният документ. Надявам се сравнително бързо да се предвижат нещата. Преди години, сега се сещам, на булевард Цар Освободител, преди 4 години някъде, имахме подобен сигнал от граждани, имаше подписка. Няколко месеца подред тогавашната администрация отказваше да постави светофар на това място. Един от мотивите беше, че има подлез. Действително там имаше изграден подлез от преди 30 години, но абсолютно не поддържан и никога не е използван. След няколко, за съжаление, пътно-транспортни произшествия на това място, в крайна сметка се постави светофар. Интересът винаги е на страната на хората, независимо дали е преди или след избори, независимо дали е възможно някой да ни обещае нещо. Било то срещу 50 лева или не. Тази седмица ще има заседание на постоянна комисия здравеопазване 30 май, 2 часа. Ще бъдат разгледани няколко точки, включително и отново виждам, че има писмо за тук диспансера. Няма да ви зачитам дневния ред, за да не губим и тук допълнително време. Ако имате въпроси към общинските съветници или желаете да заявите коментара си публично, можете да направите и по време на сесия. Знаете, дневния ред се промени. Община Варна мисля, че е пионер в тази посока. Всеки един от нас може, освен да присъства на сесия, да взема думата, стига да изказването ни да е по време равно на това на общинските съветници и разбира се да е адекватно на контекста в зала. Сега, изборите до късно с нощи, а и днес в новините ви информирахме какво се случва. В крайна сметка огромна разлика между ГЕРБ и БСП в Варна. 46 275 са варненците от цялата област, които са гласували за ГЕРБ. Само след няколко минути ще чуете и пълната разбивка от страна на говорителя на районната избирателна комисия Костадин Бандутов от тази сутрин 10 часа при 100% обработени протоколи. Ще чуете поименно кой колко гласа е събрал. 46 275 са варненците от цялата област, които са гласували за ГЕРБ. За Коалиция за България вот са дали 21 044 души. Сочат данните на база 100% обработени протоколи. За ДПС бюлетина са пуснали 17 628 от имащите право на вод в Варненска област. България без цензура е подкрепена от 13 453. 742 са предпочели реформаторския блок, 6574 листата на АБВ.
Националният фронт за спасение на България, събрали 5498 гласа, Атака е спечелила 4348, БАСТА има 143 гласа. Поименната разбивка ще чуете след 1-2 минути от Костадин Бандутов. Наслушахме се с нощи цяла нощ и днес кой е победителя и кой е губещия в тези избори. Кой е губещият, със сигурност всеки един от нас може да направи лична равносметка, защото загубата е въпрос винаги на лична равносметка. Кой е печелившият? Там вече да си дадат отговор сами. Хайде сега, Костадин Бандутов, говорител на районната избирателна комисия, поименно кой колко гласа успя да събере в тази люта политическа битка. Значи, гласували според избирателните списъци 398 698. Брой на гласувалите според подписите в избирателните списъци. Значи, първата цифра е това, което е в списъците, така да кажем, теоретичната бройка. Нали? Това е всички, които биха могли, ако искат да гласуват. А гласувалите реално са 140 027. Същата бройка е и броя на намерените в избирателните кутии бюлетини. Недействителните бюлетини, намерени в кутиите, са 6696. Според нас един доста голям брой недействителни, т.е. пуснати бюлетини, но недействителни по различни причини. Най-често, значи има и такива, особено тук в Одесос, аз понеже като приемах протоколи и като видях някъде голям брой недействителни гласове, и питах какви са причините според тях. И ми казва, някъде драскали върху цялата бюлетина. И в Аспарухово имаше такива. Или зачертали повече от едно квадратче. Имаше, например, Доброплодно. Тази каза председателката на СИК в Доброплодно, че имаше 18 недействителни гласа. Попитах защо. Ми казва, това са всички са гласували в дясно, в кръгчето 15. Това дето ви споделих с нощи. Значи това са потенциални гласове за БСП, но гласувано в дясно, а в ляво няма нищо. Значи брой на действителните гласове 133 331. Сега да ви дам само основните политически сили, тези, които всъщност успяха да изпратят евродепутати. Реформаторския блок в Варненска област има 9742 гласа. Реформаторски блок. АБВ Алтернатива за българско възраждане 6574 гласа. 6574 гласа. Коалиция за България 21044 гласа. Политическа партия ГЕРБ 46275 гласа. Атака 4348 гласа. България без цензура, ВМРО, Земеделски народен съюз и Гергьовден 13453 гласа. ДПС, Движение за права и свободи 17628 гласа. Ако искате някоя друга партия, питайте сега, за да... Това е за цялата област, да. Мога сега да ви кажа и какви са преференциите в тези политически сили, за да видите като любопитен факт за кого са си дали хората гласовете. В реформаторския блок основните така конкуренти, в кавички, Меглена Кунева и Светослав Малинов са в следните цифри. Меглена 1603 гласа има преференции за нея. Малинов има Светослав 2328 гласа подадени за него. Тук вече вие като журналисти, следящи политическия живот, можете да си направите собствения анализ.
Другите от тук няма. Ако искате за Корман Исмаилов, 158 гласа. Така, това е Национален фронт за спасение на България, интересува ли ви? Валери Симеонов, 602 гласа. Славчо Бинев, 197 гласа. Ей, сега ще се върна. Велизар Енчев, 142 гласа. Национален фронт за спасение на България, 5498 гласа. Така, Баста интересува ли ви? Не. Баста ли? Мирослав Найденов. Не, не Найденов. Баста. С 143 гласа. От тях на Мирослав Найденов са 15 гласа. А Алтернатива за българско възраждане, Ивайло Калфин има 1261 гласа. Прави впечатление Ивайло Рушчев, 482 гласа. Коалиция за България, Сергей Станишев има 1816 гласа. И веднага на второ място се нарежда Момчил Стефанов Неков. Неков с 1759 гласа. Моля? Той е номер 15, да. Да, разбирате за какво става просто, не? Така, Кот, Антония Първанова и Ильяна Раева, интересува ли ви? Не. Политическа партия ГЕРБ. Изненадващо, значи, за Томислав Дончев имаше много висок процент. 7563 гласа има. И веднага на второ място се нарежда варненския представител Емил Радев с 1519 гласа. Има и други, но те не са така застъпени. Атака, Волен Сидеров има 604 гласа. България без цензура, ВМРО, ЗНС и Гергьовден. Бареков има 1557 гласа. Тук е любопитно колегата ви Росен Петров има 687 гласа и Красимир Каракачанов има 208 гласа. Казвам ви тези фигури, защото са по-известни. Ангел Джамбаски има 680 гласа. ДПС, Движение за права и свободи. Тук, да ви кажа, има много, почти всеки от листата, 17 човека, имат преференциално застъпени гласове, т.е. и хора, които са си давали гласовете. Филис Хюсмерова има 607 гласа. Делян Пеевски 700 гласа има. Той води в листата с най-много преференции. И варненска, мисля, че Алисе Османова Хасанова беше варненската представителка. Тя има 241 гласа. Има цели така секции в селата, особено Лопушна, партизани, знаете ги така, където... На гласувалите ще ни ги дадете ли, защото от общината ми казаха, че по райони ги имате и винаги сме ги имали. Все пак правим разлика между Централен район, Владиславово и Централен. И все пак е имало процент. Значи... Колеги, аз нали ви казах от информационна, помолих да ми ги даде по райони. Вика, да. Няма, за 10 няма да успеем. Не да за 10, по принцип говорим. Ще ви, да, ще ви ги дадем. Аз сега ще изчакам тя да ми ги даде и след това може да звъните, като ги даде, да ви ги даваме. Добре. Въпроси, ако имате, това е, нали, като... Ай, чакате да ви кажа и процента. Значи, това е при окончателно обработени 100% протоколи. Процент на гласували избиратели окончателно 34,69% гласували избиратели във Варненска област. Да, в целия район, да. А във Варна? Във Варна ги нямаме тук. Нали ви казах, те идваха, цяла нощ идваха секциите от всякъде и те не ги систематизират. А резултатът е по процент? И това го няма. Съжалявам, аз, нали, това, което ние получаваме, това ви даваме. Какво е общо брой жалби сигнали за вчерашния ден? 18. Това, което с нощ нямаше.
Оказва се, че за хартията, когато, нали, което така се повдигна вчера с нощи въпроса, нямахме проблем. От никъде не получихме сигнали тревожни от СИК-овете, че не им стига хартията. А сега разговарях пак с представители на СИК-овете. Просто са ограничили копията по копия на партия, на представители, на застъпници. Не са давали на всички, само по едно или две копия, така че са намалили рязко броя. Но и общините, като ги проговорихме с нощи, всички имаха готовност да задоволят нуждите с хартия. Значи имаме един сигнал към прокуратурата изпратен. Освен това имаме към ОДП, имаме няколко. Останалите са проверени от членове на районната избирателна комисия. Нито един... Моля? Нямаше данни за досъдебно производство. Да, нямаше данни за досъдебно производство. Благодаря. Нито пък в полицията нещо установиха. Аз мисля, че и снощи ви казах, проблема, колеги, е в това, че сигнала, ако се случи в 10 примерно сутринта, някъде в окръга, в областта или в града, при нас, докато дойде, докато се реагира вече и 10:30 да отиде човека в областта, да отиде 11:00, там вече факта, за който ни сезират, вече е приключил. И ако е имало някакви хора, те са заминали и така нататък. Имаше един случай, вчера ви казах, с една жълта кола, с 3331 ли беше номера. Полицията го изследва, намери го човека и се оказа, че не отговаря на твърдението в сега. Да, майката, дет ви казах, че майката каза, че... Това, което само искам да добавя, е, че най-много жалби бяха подадени от представители, не от ГЕРБ. От ГЕРБ също имаше, но България без цензура. Да. Не срещу тях, от тях бяха подадени жалби. Там ги подаваше обикновено едно лице, подаваше ги по имейл. Очевидно, че на него му съобщаваха по телефон какво се е случило на определени места и се получаваше, че така докато отиде екипа, нищо повече не можеше да се констатира на място. Затова ние поискахме да ни бъде дадена връзка с този, който е подал, реалният човек, който е подал сигнала, който е и очевидец. Така не ни беше дадено името, но най-много жалби бяха подадени от представители на България без цензура. Сами разбирате, че секционните комисии и членовете, те се намират вътре в помещението и съответно не могат да станат свидетели на купуване на гласове. Това обикновено, ако има такова нещо, се случва извън помещението, където се намира секционната комисия, или примерно в двора на училището, но в никакъв случай членовете на секционната комисия не могат да установят подобно нещо. Да. Не, просто абсурд е някой да купува в самата секция гласове. Това става в дворовете на училищата обикновено. Значи за това следят представителите на партии, застъпниците и наблюдателите на НПО-тата, които са да. Длъжностни лица няма такива указани в закона. Значи в областта е по-голяма избирателната активност.
Особено районите с турско население. Там е много висок процент, но те гласуват предимно за ДПС. Значи аз тези протоколи, които минаха през мене, ги наблюдавах от Аспарухово, Десус, Младост и това, много ниска избирателна. Например, от секции по 800, по 1000 човека гласуват максимум 200-300. С най-много сгрешени ли? Значи най-много сгрешени бюлетини са в областта. Сега прекъсваме за кратко, след което преди да се разделим, ще ви кажа разбивката по райони, бройката гласове партийно, дотолкова доколкото ви вълнува. Обикновено щабовете повече се вълнуват от тези цифри, както и каква е глобата за непочистени рекламни политически материали. Обикновено около избори се казва каква е глобата и всичко приключва до там. Ще видим дали сами ще си почистят плакатите и ликовете. Сега ще ви кажа и по райони каква е разбивката. Одесус за ГЕРБ са гласували 9417 души. За Приморски ГЕРБ 11944, за Младост 8401, Владислав Варненчинг ГЕРБ 4093 и Аспарухово 2507. Одесос коалиция за България 3294, Приморски 4457, в Младост 3158. Коалиция за България в район Владислав Варненчик 1242. И за Аспарухово коалиция за България 765 гласа. Реформаторският блок Одесос 2637 гласа, за Приморски 3071, за Младост 1600 гласа, Владислав Варненчик 619 и Аспарухово 361. България без цензура, Одесос 1808 гласа, Приморски 2390. Младост 2323, Владислав Варненчик, България без цензура 1456 гласа и Аспарухово, България без цензура 972. ДПС в Одесос 1255, Приморски ДПС 550, Младост ДПС 1045, Владислав Варненчик 1060 и Аспарухово ДПС 1386 и АБВ Одесос 1135, Приморски 1694, Младост 1200, Владислав Варненчик 637 и Аспарухово за АБВ тук нямам сводка, от която сме извели от централната информация. Така, в общи линии е това. 5000 лева е глобата за непочистени агитационни материали. До 5000 лева глоба заплашва политическите сили, които не почистят в срок поставените от тях агитационни материали, съобщиха от прес-центъра на община Варна. Според член 186 от алинея 3 от изборният кодекс, този срок за партиите, коалициите от партии и инициативните комитети е 7 дни след изборният ден. При неизпълнение на задължението, санкцията се налага на лица, представляващи политическите сили. Съгласно член 472 алинея 1 от изборния кодекс, глобата е в размер от 1000 до 5000 лева. Да не се чуди човек на съвременните политици, защо ги лепят тия плакати народа, когато види водача, националният идеал, светлата личност, кристалния образ на истината, сам ще го последва. Не е необходимо човек да се рекламира и дори да натрапва образа си на всяка спирка. Погледнато отстрани, наистина е трагикомично. Особено в държава като България, която тъне в икономическа, духовна, морална и политическа криза.
Това беше всичко за днес. Тази седмица до този момент две комисии. Очакваме ви следващият понеделник на живо в 18 часа. Подавайте сигнали в общината. Дръжте им края. Довиждане!